Вдовицата, която завладя Русия. Бизнес империята на мадам Клико. Първа част. В началото на 19 век Европа е в пламъци. Наполеон Бонапарт пренаписва картата на континента с кръв и барут. Икономиките се сриват, търговските пътища са блокирани, а банките фалират една след друга. В това време в малкото френско градче Реймс една млада жена, току-що останала вдовица, взема решение, което противоречи на всяка логика. Тя отказва да продаде губещия винарски бизнес на покойния си съпруг. Вместо това тя залага всичко – зестрата си, репутацията си, бъдещето си, за да превърне едно посредствено пенливо вино в глобален символ на лукс. Нейното име е Барб Никол Клико, но светът ще я запомни като Вьов Клико, вдовицата Клико. Днес, скрити страници, ще разгърнем непознатата икономическа история на първата истинска бизнес акула в историята на шампанското. История за хазарт в управлението на риска, за иновации по време на война и за това как една жена завладя Руската империя, докато френската армия отстъпваше. Първа глава. Младата вдовица и фалиралото наследство. За да разберем мащаба на триумфа на мадам Клико, трябва да погледнем към контекста, в който тя попада през 1805 година. Тя едва на 27 години, с малко дете на ръце. Съпругът ѝ, Франсуа Клико, умира внезапно от треска, оставайки след себе си малка нерентабилна винарска къща, която се бори с дългове и лоши реколти. В тази епоха жените във Франция нямат никакви икономически права. Те не могат да притежават банкови сметки, не могат да подписват договори без позволението на съпруг или баща и със сигурност не се очаква от тях да управляват капитал. Обичайното решение за Барб Никол би било да продаде лозята на конкурентите, като например на новоизгрящата къща Мует, и да се прибере при баща си. Но Барб Никол притежава нещо, което липсва на много банкери – визионерство за управление на кризи. Тя вижда в шампанското не просто земеделски продукт, а актив с огромен дългосрочен потенциал. Тя успява да убеди свекъра си да инвестира останалия семейен капитал и да я назначи за управител, въпреки законите. Така започва един от най-дръзките икономически експерименти на 19 век. Втора глава. Икономическият затвор на Наполеон и рискът Русия. Първите години от управлението на мадам Клико са катастрофа. Франция е подложена на така наречената континентална блокада, наложена от Наполеон. Тя има за цел да изолира Великобритания икономически, но всъщност блокира целия френски износ. Традиционните пазари за шампанско, Лондон и Санкт-Петербург стават недостъпни. Клико знае, че за да оцелее тя се нуждае от пазарна диверсификация, но всички пазари са затворени. Виното й се трупа в избите, банките спират кредитирането, а партньорите я натискат за фалит. Тогава тя взема решение, което би трябвало да я вкара в затвора за държавна измяна. Тя решава да пробие блокадата на Наполеон, за да достигне до най-големия си враг – Русия. През 1814 година, когато войските на антинаполеоновската коалиция, включително Русия, влизат във Франция, Наполеон е абдикирал, но търговските забрани още важат. Клико организира мащабна тайна контрабандна операция. Тя наема немски кораб и тайно товари 10 500 бутилки от най-добрата си реколта. Годината на кометата. Планът е прост. Да заобиколи цяла Европа по море и да достигне до Санкт-Петербург преди конкурентите от Мует да се осъзнаят. Това е икономически хазарт. Ако корабът бъде заловен от френските патрули, тя ще бъде съдена. Ако бъде заловен от британските кораби, ще загуби стоката. Ако руснаците не го купат, тя е фалирала. Втора част. В историята на икономиката има моменти, които променят правилата на играта завинаги.
Когато корабът на мадам Клико акостира в Санкт-Петербург през 1814 година, той не пренася просто бутилки с пенливо вино. Той пренася концепцията за лукс и престиж на пазар, който е жаден за тях след години на война и дефицит. Във втората част на Скрити страници ще разглеждаме как тайната контрабанда се превърна в най-успешната пазарна офанзива в историята на шампанското. Как вдовицата Клико изобрети техническата революция в производството на вино и как превърна етикета си в глобален бранд. Първа глава. Триумфът в Санкт-Петербург. Как да създадеш пазар в руини? Когато шампанското Волф Клико достига до Санкт-Петербург, Руската империя е в еуфория от победата над Наполеон. Руската аристокрация, свикнала на френския лукс, е прекарала години в икономическа изолация. Шампанското е дефицит. Пратеникът на мадам Клико, Луи Бон, действа с прецизността на съвременен маркетолог. Той не просто продава бутилки, той създава ефекта на дефицита. Той пуска малки количества на пазара, вдигайки цените до рекордни нива и уверявайки най-влиятелните князе, че това е виното, което самият цар Александър I иска. Резултатът е зашеметяващ. Бутилките от годината на кометата се продават за по 12 рубли всяк, нечувана сума за времето си. Руската аристокрация започва да поръчва шампанско в Клико с десетки хиляди каси. Русия се превръща в най-печелившия пазар на Клико, носейки приходи, които спасяват компанията от фалит и осигуряват капитал за дългосрочни инвестиции. Мадам Клико доказва, че рискът е право пропорционален на печалбата, стига да имаш смелостта да го управляваш. Втора глава. Революцията Пюпитре. Как да мащабираш качеството? След като завладява руския пазар, Клико се изправя пред следващия голям икономически проблем – производственият капацитет. В началото на 19 век шампанското е скъпо, защото производството му е бавно и рисковано. По време на ферментацията в бутилката се образуват утайки, мъртви дрожди, които правят виното мътно и горчиво. За да го изчистят, винарите е трябвало внимателно да декантират всяка бутилка ръчно, което отнемало месеци и водило до огромни загуби на продукта. Шампанското, достъпно за масите, всъщност било сладко, за да прикрие горчевината на оттайката. Клико искала да продава чист, сух и престижен продукт, но нямала технологията за да го мащабира. Тогава тя взема решение, което нарежда сред техническите новатори на индустрията. През 1816 година, работейки тайно в избите си, тя изобретява така наречения пюпитър за ремюаж. Това е масивна дървена маса с дупки, наклонени под специфичен ъгъл. Клико започва да държи бутилките с гърлото надолу. С течение на времето утайката се събира в гърлото на бутилката, което позволява лесното й отстраняване. Без загуба на вино. Този метод прави възможно мащабирането на производството на бистро шампанско, повишавайки качеството и намалявайки разходите. Тя пази това изобретение в строга тайна като корпоративен шпионаж, което осигурява монопол над производството на премиум шампанско за десетилетия. Трета глава. Първият глобален бранд и управлението на патентите. Мадам Клико не е просто винар, тя е бранд менеджер. Тя е една от първите, които разбират, че брандът е актив, който трябва да се защитава и популяризира. Тя започва да използва етикет с характерния си подпис в Клико и стилизирана комета в чест на реколтата от 1811 година. Тя е обсебена от контрола на качеството. Клико патентова не само името си, но и специфичните цветове на етикетите и капачките си. Тя изгражда мрежа от агенти из цяла Европа, които не само продават, но и събират информация за пазарните тенденции и конкурентите. Мадам Клико диверсифицира портфолиото си, предлагайки различни видове шампанско за различни вкусове, от сладко за по-старите пазари до сухо за модернизиращата се аристокрация. Тя превръща виното си в глобална валута за престиж. Как обаче една жена, започнала от нищото, успява да запази тази империя в ръцете на семейството си?
Втора част. В света на бизнеса най-трудната битка не е срещу конкурентите, а срещу времето. Как да гарантираш, че това, което си изградил с толкова риск, иновации и труд, ще устои, когато ти самият си отидеш? Как се предава една империя на наследници, които не са минали през същите изпитания? В тази финална част от историята на вдовицата Клико, в скрити страници, ще разгледаме златните години на великата дама на шампанското, нейната последна стратегическа инвестиция, избите и икономическите уроци, които тя завеща на съвременния свят. Първа глава. Избите в Реймс и последната икономическа крепост. През 1841 година, на 64 годишна възраст, мадам Клико прехвърля управлението на компанията на своя лоялен менеджер Едуард Верле. Но това не означава, че тя се пенсионира. Тя остава в борда на директорите, запазвайки вето над ключовите финансови решения. Тя прави последната си най-мащабна инвестиция в недвижими имоти. Покупката на милиони квадратни метри антични кариери за Варовик под Реймс. Тези кариери, датиращи от римско време, са перфектните естествени изби за съхранение на шампанско. Те поддържат постоянна температура от 12 градуса и идеална влажност. Тази инвестиция не е просто за съхранение, тя е стратегически актив за управление на риска и диверсификация. Клико започва да трупа масивни резерви от най-добрите си реколти, които да използва в години на слаба реколта или икономически кризи. Тези изби се превръщат в икономическата крепост на компанията, гарантирайки дългосрочната и стабилност. Те позволяват на компанията да предлага премиум продукти, които конкурентите не могат да достигнат по качество. Втора глава. Завещанието на империята. Барб Никол Клико умира на 29 юли 1866 г. в своя замък Бурсо на 89 годишна възраст. Тя напуска този свят като една от най-богатите и влиятелни жени в Европа. По нейно време компанията й продава по над 750 000 бутилки на година. Цифра немислима, когато е поела фалиралия бизнес. Тя завещава компанията на своя партньор Едуард Верле, но със строгото условие, че брандът Вов Клико ще бъде запазен и че семейството Клико ще запази малък, но постоянен дял от печалбата. Верле спазва обещанието си и компанията продължава да расте, ставайки част от най-големите луксозни конгломерати в света. Днес е част от LVMH. Мадам Клико доказва, че е възможно да изградиш корпорация, която устоява на войни, икономически цикли и времето. Стига да имаш смелостта да планираш десетилетия напред. Трета глава. Вечните икономически уроци на вдовицата Клико. Историята на мадам Клико е еталон за управление, който се изучава в най-престижните бизнес училища по света. Ето 4 фундаментални урока, които можем да извлечем от нейния живот. Първо. Рискът е валута. Когато пазарите са блокирани и банките фалират, най-големият риск е да не предприемаш никакъв риск. Тайната контрабанда за Русия беше хазарт, който донесе икономически триумф. Иновацията е тайно оръжие. Революцията Пюпитре не беше просто техническо подобрение, тя беше икономически лост, който позволи мащабиране на качеството и монопола над пазара. Трето. Брандът е актив, който се защитава. Клико беше обсебена от контрола на качеството и защитата на патентите си. Тя разбра първа, че маркетингът и лоялността на клиентите са по-ценни от самите лозя. И четвърто. Планира из десетилетия, не с 3-месечия. Покупката на римските кариери и трупането на резерви осигури стабилността на компанията за поколения напред, устоявайки на икономически цикли. Скритите страници от живота на мадам Клико ни показват, че зад най-чистия лукс и най-престижните бутилки често се крие хладен, пресметлив и брилянтен ум на една истинска бизнес акула, която не се страхува да играе по свои собствени правила.